Добър вечер на 21 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от днешния първи работен ден за тази седмица. Политическа партия АБВ подкрепя кандидатурата на Никола Белишки за кмет. По предложение на Панагюрската общинска организация, областното ръководство призова своите членове и симпатизанти да подкрепят кандидатурата за трети мандат на Никола Белишки, издигнатите кандидати за кметове на населени места, както и листата за общински съветници на политическа партия ГЕРБ. Център за лечение на болката бе открит в МБАЛ Уни Хоспитал преди броени дни. Началникът на отделението по ортопедия и травматология доктор Димитър Кочев уточни, че центърът е втория по рода си в България и дейността му ще е насочена към пациенти с силни болки, неповлияващи се при оперативно и медикаментозно лечение, както и при страдащи от хронични заболявания. Авария на довеждащ водопровод от Гешенка, предизвикана по вина на строителите на язовир Лодаяна фирма Щрабак, е причина в ниските зони на Панагюрище, както и в селата Бъта и Баня, да има проблеми с водоснабдяването. Заловиха панагюрец да шофира с 2,71 промила алкохол в кръвта. Това се е случило около 12.30 часа в събота, 19 октомври, на третокласния път Коприщица-Стрелча. Трима са пострадалите при пътни инциденти за времето от петък до днес, съобщават от областната дирекция на полицията в Пазарджик. Завършваме днешната емисия с добра новина. Семейство от Панагюрище подаде ръка на удовяла жена от село Попинци, отглеждаща сама децата си. Посредник и инициатор за благородния жест е Панагюрската организация на Български червен кръст. Това беше по-важното от днешния ден, уважаеми дами и господа. Всички новини, както и интервю с талантливия поет Мартин Спасов, който миналата седмица гостува в Панагюрище с новата си стихосбирка «Приятелят, когато нямам», можете да прочетете на познатия ви адрес pia-news.com. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.